SuperDoc е онлайн платформа, чрез която можете да намерите различни медицински специалисти, да прочетете мнения на други пациенти и да резервирате час за преглед при лекар. Платформата SuperDoc е достъпна както от компютър, така и от мобилен телефон на адрес superdoc.bg. За да резервирате час за лекар онлайн, трябва да си направите регистрация в платформата, което става бързо и лесно с няколко стъпки. Натиснете бутона в горния десен ъгъл. Ако вече имате регистрация в SuperDoc, въведете вашия имейл адрес и парола и натиснете бутона Вход. Ако все още нямате регистрация, натиснете бутона Нямате регистрация и попълнете формата с вашите данни. Накрая отбележете полето «Прочетох и съм съгласен с условията за ползване» и натиснете бутона «Регистрация». За да откриете желание от вас лекар, можете да търсите по специалност, населено място или името на определен лекар, който търсите. Когато натиснете бутона «Търси», ще ви излезе списък с лекари, които отговарят на зададените критерии за търсене. В профила на всеки лекар има информация за неговата практика, образование и квалификации, която би ви помогнала при избора на лекар. Също така има оценки, полезна информация и съвети от пациенти, които вече са посещавали въпросния лекар. За да запазите час за определен лекар, изберете място на прегледа според вашите предпочитания, тъй като някои лекари преглеждат на няколко места. След това изберете удобни за вас дата и час. Полетата в зелено са свободните часове. Ако желаете преглед, който да се покрива от здравната каса, се уверете, че лекарят работи с здравната каса и изберете дата и час, където има логото на здравната каса. Когато изберете желаните дата и час, посочете причината за посещението от падащото меню, както и желания метод на плащане. Отбележете дали сте нов пациент или сте посещавал този лекар и преди. Прегледайте данните за избрания лекар, кабинет, ден и час и натиснете бутона «Напред». Вече имате запазен час. Ще получите потвърждение на имейла, който сте посочили, както и напомняне за предстоящия ви преглед един ден по-рано.